Ако искаме да имаме родина, трябва да имаме памет и отношение към знаците на родовете, призова министър Вежди Рашидов. Морала започва от тук. Не сме родени да носим само едни костюми. Ние трябва да имаме почет към родовете си, за да ползваме с охота думата родина. Иначе сме псевдопатриоти, аз не приемам тази формула. Безкрайно и благодаря на госпожа Фандъкова, иначе нямаше да се случи и това нещо. Успяхме да направим този парков комплекс, така че да не само към паметта на хората, които са в него, но и разбира се към всички онези, които ще идват тук, за да отдават своите почитания, да се чувстват, че има уважение, има памет към творците на България. Йорданка Фандъкова посочи, че столичната община ще отпусне около 600 000 лева за ремонт и възстановяване на алеите в големите гробищни паркове в София. Тя подчерта обаче, че и близките на починалите също имат ангажимент към гробищните места.